студиото на Денят он Еър народният представител от Обединени патриоти Павел Шопов заяви, че след внесения вот на недоверие правителството и коалицията ще бъдат по-стабилни. Той коментира кратките дебати за предстоящия вот на недоверие, като заяви, че според него БСП са объркали нещо чисто технически. В БСП объркаха нещо чисто технически. Те са като навита пружина. Знам технологията им на работа. Подготвят се нещата на Позитано 6. Там едни тяхни пиари специалисти им пишат изказванията. Видяхте днеска нещата се изрекоха по същия начин и сценарий от самата Корнелия Нинова, която беше като навита пружина и следваше написания текст. И в пленарна зала нещата са много динамични. Претендирам, че познавам работата в зала и знам, че там трябва да се реагира на часа, на момента. И аз ги наблюдавах. При тях стана едно объркване, кой да продължи темата, кой да вземе поредно думата, кой от подготвените да излезе на трибуната и да продължи. И точно това не сработи. Както на времето, не знам, спомните ли си, при предишната председателка госпожа Цачева, един бюджет мина без какъвто и да е дебат. Тя подканеше от трибуната, някой да вземе думата от опозицията, а те някак си чакаха, пишеха се на тарикати, за да излезе някой от ГЕРБ, за да ги предизвика. И не такива тънки технически. Това се случи. Дежавю ли видяхме? Абсолютно. Това, което се случи преди години с приемането на този бюджет. Павел Шопов заяви още, че след този вот на недоверие дълго време властта ще бъде по-стабилна, отколкото е била последните няколко месеци. Шопов припомни и думите на лидера на Атака Волен Сидеров, че няма кой да свали този кабинет, освен самата коалиция.